Без да ставаме, да повторим, че за духовните школи медитацията и молитвата са най-важните ни духовни практики. Останалото е теория и приказки. Една кабалистична молитва възхвалява Бога на Вселената. О, ти, свети Боже на Вселената, който не произлизаш от природата и който не зависиш от времето, ти си бил преди светът да го е имало, бил си същият и след като е сътворен. Ти си същият и в този свят, тук и сега. И ще бъдеш същия и в идния свят. Свети Боже, безкраен и всемогъщ, Бог на светлината и на тъмнината, да бъде Твоята воля на Тоя свят. Гностичните писания за ден 18 дават Бог е изворът на моето благо. В тишината на молитвата аз чувствам ясно, че Бог благославя мисълта ми с хармония. Където има хармония, няма напрежение, а спокоен ритъм в синхрон с Божествения. Духът сътворил е моето тяло съвършенно и мисълта ми е в хармония с неговия ред. Благославям го за това чудно дело в мен, здравето и радостта ме правят съвършен. В покоя на молитвата усещам аз и вярвам, че Бог показва път сред тръните житейски и всичко във всекидневието на този живот обгърнато е с Неговата грижа и внимание. Хармония и ред царуват трайно в мен, защото съм канал от Бог определен. И в този молитвен ден ще бъде съвършен, успешно ще завърши, от Бог благословен. Такива размишления, когато през деня се сещаме, трябва да си ги повтаряме. Помислили са братята на изток за какво точно отговаря на този ден. Упражнение номер 18. Красота. Учителя казва, че числото 18 представя правдата. 1 плюс 8 е равно на 9. Над земното царство, 1, има 9 небесни иерархии с неописуема красота. Еволюиращата индивидуалност, т.е. ученика, който иска да еволюира, трябва да премине през 9 филтъра, 9 триади, по 3 сфери от дървото на живота, преди да стане съработник на Твореца в Ацилут. Бог е в мярката. За мярка служи
правдата. Божията правда носи мярка за дума. В изпълнение волята на Бога, чрез правдата, изграждаме стабилно тяло. То е нашия дом за сега. След като изпълнихме квадрата от добродетелите за основа на физическо и етерно ниво на нашия духовен дом, според завета на учителя трябва да поставим правдата за мерило и любовта за украса. Учителя казва, че чрез това упражнение, красота, се обработват силите на квадрата. Квадратът дава материалите, а чрез това упражнение те се обработват. Тази обработка е изкуство, художествена работа. Движенията са по прави линии, затова можем да кажем, че тук е изразен мъжкия принцип, който обработва квадрата. Това е електричество. За сметка на следващото упражнение, което е магнетично по-дамски. Триадите. Може да се изследва паневритмета на триади. Това е шестата триада. Трите упражнения мисли, аум и изгрява слънцето се проектират в трите следващи – квадрат, красота и подвижност. И ще видим, че в общи линии движенията на ръцете са непознати от упражнението на аум, само че е по-бързо. И тук повечето източници поддържат, че ръцете са в една права – задната и предната – напред-нагоре и назад-надолу. Повечето паневритми и така твърдят. И твърдят, че това се вижда от рисунките. Обаче рисунките, до които сме се добрали, показват друго. На снимките и на сестра Ермила, мога да ги покажа, снимките на некогашните паневритми, играта на учителя показват, че както и при аум, предната ръка е пригъната в лакътя, а задната е прибрана до тялото. Учителя казва, понеже това е времето на Хитлер, играете най-свещеното упражнение, а не изпълнявате Хайл Хитлер. Затова виждаме неговата ръка как е. Разликата от аума е в красивото и меко движение на краката. Няма подскоци и високо вдигане на крака, а леко докосване на земята с пръсти. Устремът напред се получава от лекото преместване на тежестта на тялото от крак на крак, защото се описва илюшване назад. Но нито филма на учителя показва такова, защото девиза на братство е напред и нагоре. Вместо да се люшваме назад, Светозар Няголов подчертава, че няма такова връщане, а постепенно се придвижваме напред с половин крачка на задния крак. Така минаваме такта. За да бъде движението устойчиво, стъпката трябва да е малка. Знаем началната стойка. Движенията са в посока по кръга, краката са прибрани, ръцете са до тялото, погледът е напред и нагоре по познатия ъгъл. Както почват почти всички упражнение.
Така, първият акт започва с десния крак, както всички упражнения са дадени, с залюляване на тялото напред. Левия крак се повдига на пръсти, дясната ръка е с длан, надолу се издига напред и нагоре под ъгъл 45 градуса. Защото различните паневритми и този ъгъл е различен. Лявата ръка остава спусната до тялото и тялото е с устрем напред. Виждаме учителя с какъв устрем тръгва това упражнение. Няма да описваме такт по такт, но упражнението завършва на 90-ти такт, при което с люлейни движения напред тежестта на тялото се пренася върху левия крак, лявата ръка е повдигната напред и нагоре под ъгъл 45 градуса. Така хармонизираме, като съграждаме и левия женския принцип. Така, след двойното въртение по четирите земни посоки на квадрата, обработваме полученото, както казва учителя, като го хармонизираме и концентрираме по права линия напред и нагоре. Учителя казва, истинската красота дава живот, осмисля нещата и никога не се губи. Красота, която се губи, е отражение, сянка на нещо. Красотата е качество на човешката душа. Когато душата се проявява, човек става красив. Като пеперотките, които гледахме преди малко. Упражненията «Красота и подвижност» имат един и същ текст и една и съща музика. В старите ръководства пише, че е приета тоналността на паневритмията от 1941 година, която нарочно е пригодена за пеене, малко са свалени нотите, да може да се пее от всички. И тази тоналност е в си минор, която е свързана с виолетовия цвят, който носи вдъхновение, сила и духовна мощ. Цвета на съботния ден. Но сега чувам, че е прието отново да се преминава към тоналността от 38 година, която е в ре минор. Това ни отправя към червено-оранжевия цвят, на който са осветени и много други упражнения и това е към втора чакра ни отправя, която дава жизненост, виталност, любов, асимилиране на нови идеи и други. Важно е към какви източници на идеи ще се насочим. Значи, имаме свобода на избор. Според източника можем да показваме, че играем по съответния източник. Сега най-напред ще изпеем и после пак ще видим какво още има да се каже по този повод. Ще чуете част от паневритмията на Бати Стоянчо, който беше един посветен във Варненското братство. Той свиреше на акордеон и с Милка, сестра Милка Кралева от Бургас. Тогава го записвах с стар касетофон. Джеджев ме поиска записа и сега вече може да се чуе. Намерил го с радост. Христо ми го е качил този запис. Красота. Красота. Всяка сутрин в ранен час
слънцето посрещаме, лъчи въздух и роса радват нашите сърца. Лъчи въздух и роса радват нашите сърца. Вдъхновени мисля да потекат и красиви чувства да растат. Сладка рода да и живота вреда украсят. Грей налила чина вред, бистро изборче шурти. Птичка без виждаме, че е показано, че трябва да се повтарят само долните два реда, а музиката повтаря целия куплет. Това са така музикални изпълнения, но за тези, които учат, трябва да знаят как е дадено, защото се променя общото време. Ето виждаме и дясната ръка, когато се вдига, с десния крак напред и лявата, когато се вдига, с левия крак напред, нали, как устремно играе учителя, концентрирано, съсредоточено. Това е красота. Да, виждаме и на планината, на Рила. Пак ръката е прибрана. Ръцете им са прибрани, защото те знаят това. Не са слушали новите разсъждения, че учителя, понеже бил стар, зато и задната си ръка не е бил простирал. А има лекция. И има и картина, радиестезична картина, как Земята излъчва сутрин отрицателни вълни и затова не бива да ги поемаме особено с лявата ръка. И затова ръката задната е винаги прибрана до тялото. Тук можем да видим и така през времето една усмихната сестричка, която на нас се усмихва, нали, като играе с едно здравей. Ами не помня вече. Трябва да се ровя на хард диска ми. Така, това е по отношение на паневритмията. Така. Започваме. Нова книга с претенциозно заглавие, нали? Основен ключ за разрешаване на всички въпроси на живота. Ще видим по съдържанието, доколко е оправдано това заглавие. Както и книгата на Менли Хол, която е мистичния опит, така, на цялото човечество, всички. Така, без траките, обаче с Орфей. Да, ама грък. И с бог Пан. Пак грък. Сега,
Подчертава се във всяка книга на брат Михаил, че както учителя, той не готви лекции, както ние ги готвим. И нямаме време, примерно, да играем шах и табла, защото Христо Коларов ме критикува, че не намирам време, а трябва приоритетно да избирам таблата или шаха, пък аз му казвам, че готвя лекция. Нали? Учителя Христос и брат Михаил не готвят лекции, а говорят. И словото, което се записва, е именно говорено слово и това трябва да се има предвид, когато мерим точките и запитайките и смисъла на всяка дума. То започва тази беседа с въпрос. Учителю, веднъж ни бяхте казали, че природата на личността не е божествена. Как да се обясним това, след като нищо не съществува извън Бога? Хем всичко е от Бога, хем личността малко не е. Тук вие ми задавате един много важен, но и много труден за изясняване въпрос. В действителност, ние можем да вземем думата божествен в две различни значения. Когато казвам, че природата на личността не е божествена, имам предвид, че тя не притежава качествата на божественото. Светлина, устойчивост и вечност. Това са три характеристики на божественото. В този смисъл, индивидуалността е тази, чиято природа е божествена, обаче и личността и индивидуалността са части от една и съща реалност. Може ли, Цветко, да видим и мисълта на брат Михаил според днешната дата, а не по книжката, където се въртят механично? Да, да, кажи, кажи. Можеш да четеш, да. Хората не познават като еди кой си по нашата външност, не може да се сбърка пред точно определени физически форми. Ето. Но вътрешно ние имаме способността да се отъждествяваме с всичко съществуващо. А именно това прави малко или повече несъзнателно през деня. Нещо в нас безпирно, чрез подражанието, отразява това, което докосваме, виждаме и чуваме. Затова е необходима будността. Нека всеки ден за миг се поспрем и се запитваме с кого или с какво се идентифицираме. Защото рано или късно ще заприличаме на хората и на предметите, с които се отъждествяваме. След като Исус е казал, вие сте светлина на света, то само със светлината трябва да се уповаваме, за да не стигнем наистина един ден и ние тази светлина. За да стигнем. За да стигнем. И ние тази светлина. Да, благодаря. Виждате, това е мото, както винаги, на беседата, която се изнася. Погледнете какво казват свещените книги по въпроса за доброто и злото. В някои древноиндийски писания, например Багавадгита, могат да се намерят пасажи, в които сам Бог казва: аз съм и доброто и злото. Аз съм този, който е създал всички неща. Следователно, Бог е авторът и на войните, на опустошенията и всичко, което е лошо за нас. Хората се учудват, четейки подобни неща, но това е така. Тъй като нищо не съществува извън Бога, дори и злото, или това, което ние наричаме за зло, е част от него. В същото време на други места в тези писания Бог заявява: аз не мога да толерирам злото, аз съм непримирим, аз наказвам злите. Противоречие. За да се избегне това противоречие е необходима много голяма светлина.
Как може Бог да създава злото и същевременно да се бори срещу него, за да го победи и унищожи? Всеки се задава такива въпроси. Веднъж ви бях казал, възможно е Бог да създава хората, за да си устрои спектакъл. Може би да му е било скучно и е поискал да се позабавлява. Сега той гледа и се смее. Смее се, виждайки всичко, което се случва между хората. Но в действителност навсякъде е само той. Винаги той. Не можах да намеря картинката, където се вижда хората с едни нишки така, как ги манипулират отгоре. Еми, ти беше заета да те попитам. Да разгледаме сега как се е формирала нищата ни природа, личността. Личността води началото си от духа. Именно духът е този, който е излъчил, който е отделил от себе си. В началото е съществувал духът. И тъй като духът е пожелал да се прояви, той е трябвало да се изработи и оформи транспортни средства. Возила, приспособени за сферите с все по-гъста материя, в които е искал да се спусне. Возила. Когато представях превода на космогонията на Розенкройцерите за одобрение в Штатите, в техния център, всичко ли разбра, ми казвам, една дума не успях да разбера, какво е това vehicles. И те трябваше да ми преведат американците и казва, ето, показва през прозореца, колата е vehicles. А, не, казвам, аз знам думата за кола. Тя не е vehicles. Ето някакъв кон минаваш. Ето и той е vehicles. Аз се чудя как и коня е vehicles, и колата е vehicles. Докато да включа, че това са превозни средства, които духът използва. За това говори брат Михаил. Той явно е бил наясно, за разлика от мен. Та, тези транспортни средства се наричат тела. И тук в схемичката на страница 9 на книгата е дадена тази проста схемичка, където се вижда се личността, как е разделена с една линия от индивидуалността. По същия начин, когато в завета на цветните лъчи видите как е така наречения Соломонов печат сложен там, като картина на представител на Стария завет, учителя е сложил по средата една линия, за да разграничи долния свят от горния свят. Дори когато в Опалченска 66, като е живеел с Георги Димитров в съседния вход, двора един и същ, къща една и съща, 66, единия държи едната шестица, другия другата, е решил брат Борис да слага ограда. Дървени тараби, но ги е слагал вертикално, така че да се виждат процепи. Учителя е казал, не, ще ги затвориш процепите, да се разграничим от интернационала. Нали? Това показва, че хем и двамата са водачи, един е има окултни ученици, а другия има нелегални ученици. И двамата се борят срещу съществуващия строй, нали? И затова са на улица Опалченска. Те се опълчват в съседни входове. Но има известна разлика, която учениците трябва да знаят. Защото когато са излезли в 6 часа сутринта, едновременно една сутрин, и Димитров казва, аз слушах вчера вашата лекция,
кога ще дойде той вашето царство, което го говорите? И учителя казва, ами ние го демонстрираме след 660 години. Охо, казва Димитров, а пък нашето ще дойде много по-скоро. Обръща се и тръгва, и учителя след него казва, верно, ще дойде, но ще бъде възкисело. Ние ядохме тези плодове. Та, тези транспортни средства се наричат тела. И тук съм показал с други термини, етерично. Етерното тяло. Етерното тяло е част от физическото тяло на 2 см, примерно. После идва емоционалното тяло или астралното тяло, или по-кабалистично психичното тяло. Аз го показвам. Показваш го, добре. Менталното тяло и нагоре е казал, че са духовните тела. Е показано на тази картинка. Тези горе са духовни тела. Като се започне от най-финното и се върви към плътното, атмично, будично и причинно тяло, които съответстват на нашата висша природа, индивидуалността, така я маркира Михаил, после менталното, астралното и физическото тяло, които съответстват на нишата ни природа, личността. Физическото, астралното или тялото на чувствата и менталното или тялото на мисълта възпроизвеждат едно по-нише ниво, съответно на атмичното, будичното и причинното. Значи, така. Ще кажете, но ако личността е отражение на индивидуалността, как така става, че тя е толкова ограничена, слаба, сляпа и допускаща грешки? Аз ще ви отговоря, че всеки от нас притежава тази индивидуалност, която е божествена по същност. Тя обитава небесните сфери, където се наслаждава на най-голяма свобода. Понякога по време на сън това се изпитва ясно. На най-голяма светлина, пребъдва в щастие и покой и притежава всички могъщи сили. Но в най-плътните области на материята индивидуалността може да се прояви и да изрази себе си само до толкова, доколкото и позволяват трите нищи тела, т.е. личността, която има воля, чувства и мисли. Един човек, който тук се проявява като слаб, невеж и лош, в същото време там горе е същество, изпълнено със знание, любов, сила и могъщество. Ето защо можем да открием в едно и също същество това ограничение тук долу, и това богатство и всемогъщество там горе. Затова учителя дава метод. Когато идва един враг, наперен така с ръце на кръста, да спорим, да се борим, ние трябва да хванем една хубава негова черта и да се концентрираме мисълта като фокус върху третото му око. То, щом то е готов да се бие, значи това око е напълно покрито. Но то го има вътре. И когато ние се казваме и да ти имам твоите добродетели, твоята сила, твоята храброст и така, това око започва леко да мъждука. И ако ние продължаваме и упорстваме, той ще отпусне ръце и ще каже всъщност за какво спорим. Така действа бялото братство срещу враговете си. Езотеричната наука ни обяснява, че човек е едно комплексно същество с огромно вътрешно богатство и най-после, че то е нещо много повече от това, което може да се види отвън.
В това именно се състои голямата разлика между езотеричната наука и официалната наука. И тук давам цитат, който ще го има малко после, но той пак си е подходящ. Когато телата, от които се състои личността, станат израз на качествата и добродетелите на индивидуалността, тогава менталното тяло ще може да проникне в същността на нещата и ще започне да разбира божествената мъдрост. Астралното тяло ще подхранва най-благородни и безкорисни чувства, а физическото тяло ще притежава възможности да действа така, че нищо да не може да му противостои. Когато обаче задачата на ученика на духовната школа е насред перипетиите и премеждията на живота, той трябва да успява да подчинява личността на индивидуалността, на тази божествена воля вътре в него, за да стане изцяло един послушен инструмент на нейно разположение. Това е целта на всички упражнения и практики, преподавани в школите за посвещение. Благодарение на светлината, учениците успяват да укротят всичко необуздано и анархично в себе си. Точно тогава божественото у тях, у тези ученици, се изразява чрез небесни цветове, форми, лъчи, ухание, музика, интелигентност, разумност и красота. Казах, че поне по време на сън, понякога се озоваваме в такъв свят и го усещаме с цялата си същност. Това беше брат Михаил. Тук ще покажа от първи том на новата култура през епохата на Водолея, какво говори брат Методий Константинов. В школата на учителя се прави рязко разграничаване между личност и индивидуалност. Личността, свързана с характера на човека, с неговото образование и възпитание, е израз на дадена историческа обстановка. Според строя, според разбиранията, затова тя се ражда и умира и е временна дреха на индивидуалността. Последната индивидуалността, към която принадлежи темперамента, има свой постоянен секретен електромагнитен ключ, заложен от космичното начало още при създаването на Слънчевата система. Космичното начало е синоним на Бога, учителя е казал в атеистичната епоха, която идва, казвайте космично начало, а пък учениците ще разберат. Само личността, която се променя и развива, има биография. Посветеният, съвършеният не се променя в нашия отрязък на време. Съзнанията, свързани с конкретния свят, трудно определят формата от съдържанието, макар да четат как индианския учител Дон Хуан говори на слисания антрополог, че няма биография и много добре се живее без нея. Не може да разбере, а той е преподавател в университета в Сан-Франциско,
автора на Дон Хуан и не може да разбере как така може да живееш без автобиография. Ами тя е горе, съвършение. Физическия свят не играе. Когато споменат думата Дънов, то е забиване на един гвоздей в ръката ми. Силата на едно учение не е в името, а в любовта, която го пронизва. Съществува един бог на любовта. Никакъв Дънов, онзи човек умря отдавна. Когато учим сега в тази... Те не са лекции на школа, но поне обясняват за какво става въпрос в школата. Започваме да разбираме тези думи на учителя и това, че е погрешка, забиваме непрекъснато гвозди и в ръцете на учителя, когато го наричаме с името на неговата личност, роден от поп Константин Дъновски и майка Добра. Нали? Това е едно добро начало, но това е личността, това е Асия. Официалната наука казва, ето го човека, ние го познаваме добре, както каза брат Михаил в мисълта за днес. Той може да бъде разделен на толкова и толкова части, притежава тези и тези органи, такива и такива клетки, химични вещества, които можем да изброим и на които сме дали имена. Името не значи познаване на същността. Ето го човека, той е тук цял целеничък, така казва материалистът. Докато езотеричната наука твърди, че съществуват и други тела, освен физическото. Психология на човешките еволюционни възможности говори за личност и същност. Виждаме, че едни и същи различни школи говорят едно и също. Ако искате Йогананда, можем да цитираме, който и да е. Същността е в роденото. Личността е придобитото. Същността е собственото, трайното. Тя е основа на физическия и умствен строеж на човека. Може ли да намериш? Личността се мини. Тя е всичко научено. Съзнателно или по имитация. Научено. Станал професор, станал доктор, станал академик, станал Исак Нютон, какъв беше. Нали? Има физик с титли. Обаче, когато го удари склерозата, както е станало при Нютон, тази отпадат тези наслойки. И се вижда едно свъдливо старче, което е готово всички да критикува, и по физика, и по всичко, защото той не е развивал същността си. Развивал е само личността си. Аз, нали? За това става въпрос. Дори и част от инстинктивните функции са подражаеми и въображаеми. Първо, би трябвало същността да преобладава над личността. Тогава човек е здрав. По това се разбира. Харесва, което е добро за него и обратно. Примерно, храна, която е вредна за него, по това се познава, че той е пристрастен към нея и казва, че тя е добрата за него. По това се разбира, че той е болен. Например, Кока-Кола. Например, алкохола, как, нали, събуждал живота в него. При необразовани, природно интелигентни хора, но не могат да се развиват.
казва се природно интелигентен. Може да не е ходил на училище, обаче той е в пътя. Имаш такива случаи, аз мисля, съм разправил в Любимец. Не Чичо Марин, Чичо Христос в Любимец, официален ученик на учителя, ма не е ходил на училище, и преподавател на Георги Кирков, Дружество за атеистични знания, отива там да им държи лекция и го вземат под мишница, ела сега, трябва да дойдеш да присъстваш. Слагат го отпред, на първи ред, и лектора казва, виждате ли ма мене, между лекцията си, виждате ли ма мене, ама казвайте, виждаме те. Що ма виждате ми, щото ма има. Виждате ли ми колата отвънка? Виждате. Що е виждате, щото има. Виждате ли Бог? Мълчат хората. Някой да е виждал Бог? Пак мълчат. И защо не сте го виждали? Защото го няма. Разбрали сега, че Христоне, Христос. Разбрах, казва. Айде стани да повториш какво си разбрал. Той отива на място на лектора и казва. Виждате ли ма мене? Виждате ма. Що ма виждате? И залата вече обучи. Ми защото та има. Виждате ли другаря лектор? Виждаме го. Що го виждате? Защото го има. Ами виждате ли му акъла? Залата мълчи. Не го виждате. И защо не го виждате? И цялата зала казва, ами защото го няма. Лекцията е провалена на ерудирания преподавател. Той си взема шапката бясно и си заминава. И казва, айде сега ти кажи какво е Бог, нали? Щом ти си победителя. И той казва така, ами кръвните телца, които били в петата на човека, се събрали на, как му казвате сега, симпозиум, да решат веднъж завинаги един мит, че е съществувал някакъв човек, в когото те били съставна част. Някой да е виждал такъв човек? Мълчат клетките. Е, може да не сме го виждали тука, казва някой, ама той да е някъде другаде. Добре, даваме срок. Следващата среща някъде към коляното. Там ще бъде следващия симпозиум. Пак се събират там и пак същия диалог се повтаря. Някой да е виждал такова същество като човека, че ние да сме живеели в него? Никой не е виждал такова същество. Ами, време е да прекратим този мит. Това не е научно. Това казва Чичо Христос. И всъщност обръща Любимец. Оттам много брати и сестри дойдоха в София да живеят. И аз съм свидетел, познавам. Ние, да, той така казва. В писанието пише, ние живеем и съществуваме в Бога. Точно както кръвните клетки съществуват в нашето тяло. Но ние не можем да говорим за него, защото нямаме на сетива да го уловим. Но цялата вселена е негова. И тук да я кажа, да използвам едно нещо, той притежава цялата вселена Бог, но той няма едно нещо, което ние имаме, а той го няма. Кое е това? Нашата любов към него. Нея, тази любов, ние трябва да му я поднесем, за да сключим контакт. Та да продължа. Езотеричната наука твърди, че съществуват и други тела, освен физическото. Следователно, в момента, когато индивидуалността иска да се прояви през гъстите и плътни сфери на личността, тя не може да го направи в пълнота. Ще са нужни много време. О, извинявайте. Другия случай, аз не го казах. Когато личността е по-голяма от същността, както е в 90% от хората, човека е болен. Обича това, което е лошо и ненавижда доброто. Дадохме примери.
При културните хора същността може да остане много назад, на 10-12 години. Той може да е професор, може да е всичко и въпреки това детското да остане в него недоразвито. Увлечение по спорт, спортните, мачовете, виковете, нали, игрите, охранители стават много добри такива хора. Същността и личността трябва да се развиват нормално. Нормално значи паралелно, защото всяко си има задача определена в този свят. В школата се изучават центрове, управляващи функциите на тялото. Отношението на центровете към същност и личност. Какво е? Кой център за кое е? Какво е познаване на себе си? Невъзможност за обективно себеизучаване, докато личността доминира. Няма начин. Искам само да направя кажи едно уточнение. Значи тук, понеже е превод от английски, да, не би трябвало да е всъщност в школата на учителя, това се нарича индивидуалност. А всъщност това вече е духа. Да, да. Тук брои се до... В школата на учителя се брои до три. Форма, съдържание и същност. Нали, че когато се каже тук същност, се разбира, че това е духовната проява. Да, съжалявам, трябва друг път на английски да го давам, не само курицата. Ами зависи от превода, който си. Ами, докато бяхме в Щатите, Калайджиев реши да издаде, а в тази книга не са 4, ами са 5. Просто една лекция в повече има и автобиография има на Успенски и така. Отново, обаче, тук става въпрос за нещо друго. Нужни са много време, упражнения, натрупване на много опитности, знания, в течение на векове и хилядолетия, за да станат телата, от които се състои личността, израз на качествата и добродетелите на индивидуалността. Учим по кабала, че те са разделени, там завесата на храма покрива, нали, и трябва през нея да можем да преминем. Но деня, в който те развити, о, това го четох, менталното тяло ще стане способно да прониква при мъдростта, астралното ще подхранва най-благородни чувства, а физическото ще притежава неустоими енергии, неустоими сили. Тъй като няма ярко очертана граница между двете природи, индивидуалността винаги се стреми в добрия смисъл на думата да влияе на личността. Личността обаче иска да бъде независима и свободна, да действа на своя глава и само много рядко се подчинява на импулсите, идващи отгоре. Да. Това упорство се нарича на български ли, на турски ли, инат. Нали? А иначе има термин своенравие. И ето в тази книга на Успенски има, вижте, 30 и няколко страници за своенравието. Тя е от няколко заглавия, обаче главната част е това. Значи своенравието е една бариера, която трябва да преодолеем, ако искаме да вървим напред и да чуваме добрите подтици, откъдето и да идват те. Човек може да се промени само тогава, когато прибегне до някой по-съвършен метод. Първото условие е обаче да разбере. Ама разбирането е в бина. Всичко друго е следствие на разбирането.
защото всичко друго е проекция, нали, на световете надолу. Освен това, трябва да полага усилия по отношение на емоциите и на волята си. Ето го триъгълника, пише Успенски, за емоции, воля и разбиране. Човек трябва да бъде готов да се изправи срещу себе си, за да игнорира собствената си воля. Понякога желанието да правите нещо е на лице и ако не го правите, значи ще спрели волята си. Това е да спреми съзнателно, волево негативния навик. Най-лесният начин, който го дава Петър Димков, е не да ликвидираме навика, ами да го подмениме. Примерно, наместо алкохол, да пием безалкохолни питиета. Навика се стои, нали, обръщаме чашата, ама тя вече не прави тези били на организма и главно горе на управляващия център. Та, може да прочетете тези страници в тази книга за своенравието. Учителя в книгата «Той иди», имаме го и другаде, но тази по-лесно може да я намерите. Защото това е публикувано за първи път в списание Виделина 1903 година. Не знам има ли в братството от тези години записи. Публикувано е в списание Виделина. Списание Виделина го издава, знаете ли кой? Доктор Миркович, първият ученик на учителя, който е спиритист, говори за отвъдните светове и първият хомеопат в България. Има негова книга по хомеопатия с рецепти и тя вече, като повдигнахме въпрос, се изучава. Издаде се. Издаде ли се? Добре, хубаво. Само, че ако отидете в Сливен, в дом Миркович, никой не знае какво значи това име на къщата Миркович. Какво е това Миркович? Никой не знае. Да не говорим за снимки, за биографични справки и така. Това са направили комунистите. Добре, че братството има информация. Това е един велик човек, българин. На пръсти се броят такива и затова учителя го е взел. Та, своенравието. Начало на... Аз се съм избрал някакви цитати. Начало на мъдростта е разбирането на пътя Господен. За да станеш мъдър, трябва да напуснеш своенравието, което е главна спънка във всеки живот. Своенравният не знае кое е добро, понеже своенравието е начало на безредието, което изключва добродетелта. Своенравният е немърлив за доброто. Своенравието е баща на злото, а немарението – негова майка. Упорството е негов брат, а безразсъдството – негова сестра. Пази се от това голямо, неугасимо зло, което може да ти лиши от всички блага и да ти направи окаян завинаги. И тъй, не давай място на дявола, нито на брата му, дръж баща му и майка му настрани, да не би да ти станат съседи, скъпо ще плащаш техните гозби. Укрепи се в добродетелта, облечи се в истината, огради се в правдата и вземи оръжията на любовта и ще бъдеш винаги свободен от тяхната власт. 1903 година, това е 20 години преди откриване на школата
ги говори учителя тези неща, своенравието. Въпреки че е вдъхновявана, импулсирана, оживотворявана, хранена, подкрепена от индивидуалността, личността и се противопоставя до деня, в който тя най-накрая успява да проникне и да я превземе, да постигне контрол над нея, да я овладее. В този момент личността става толкова покорна и послушна, като че ли едно цяло с индивидуалността. Именно това е истинското сливане, истинската женитба, истинската любов. Това е, което в езотеричната наука се нарича да успеем да съединим двата края. Змията захапва опашката си, да, но тук съм дал друго. Единият от тези краища е личността, която е трояка като Цербер. Триглавото куче, долу, което пази входа на Ада, според гръцката митология. Защото там влизаш за. Така, изхода, правилно, Ангел. А другия край, това е нашата индивидуалност, която също е една троица, божествената ни природа. Тук съм дал Хермес, представителя на универсалната мъдрост, който дава същите тези уроци. Повалил е Тифон, дракон на невежество и извъртеност. Ето ги трите в опашката му, ще покажеш ли, трите края на опашката му, е символ на трите разрушителни прояви на универсалната енергия. Умствена, морална и физическа. Извращение на нищата природа, която поглъщала духовната природа, изяждала душите на хората, така казва митологията, които заради несъвършенство слизат от висшите сфери и се прераждат в физическата вселена. Победата над Тифона става чрез преодоляване на смъртния враг вътре в себе си. Така посветение получава власт чрез възраждане на тялото, просвещение на ума и трансформиране на чувствата. Щото първите три нива на чувствата са негативни, но горните три са необходими за еволюцията. Пазело портата на подземния свят и не позволявало на никого да излезе от там. Портата. Това е от Менлихо, а това не. Това е от Менлихо. Горе, да, от Менлихо, да, трябваше да, да го пиша. Та, това сливане, този съюз, тази толкова желана женитба между нишата и висшата природа, трябва да се осъществи все някога, но кога? Трудно е да се разбере. За всеки е различно. И докато чака, ето каква е задачата на ученика на една духовна школа. Всред перипетиите и премеждията на живота, това го казах, той трябва да успява да подчини личността на индивидуалността, която е вътре в него, да стане послушен инструмент. Това е целта на всички упражнения и практики, които се преподават в школите за посвещение. Затова се правят упражненията и практиките, за да се качваме еволюционно нагоре. Затова служат всичките упражнения, които не трябва да се правят само с тялото, ами още с две съставки на човека. Затова служи и паневритмията.
Повечето хора се подчиняват на капризната, необуздана, бунтуваща се, анархична личност, убедени, че това е най-доброто поведение, истинският напредък, истинската еволюция. Значи има дори лекари, психиатри, познавам такива, които казват, че като те напираш някакво зло така, трябва да крещиш, да блъскаш, да се изхарчиш тази енергия, ми да ти мине. Това е системата, която в Япония дават, като слагат началника в една тайна стаечка малка, да влезеш, да се заключиш, да губиш. Не началника, ми негов образ. Образа, да, на началника, разбира се. Значи как се слагат началника? Да, за да ти мини. И да може, като твориш после вратата, вече да се с вдъхновена, усмихната физиономия, да можеш да си вършиш работата успешно. Нали? Това е един метод. Но това е метод на тъмната сила. Когато йогата Свами Дев Мурти идва тук 70-та година, той каза, например, при инфлуенция, при настинка, слагате в една кофа ледени парчета и си топите краката вътре. И този лед прави такъв стрес на болния организъм, че той активизира всичките сили, които ги има, да изгони това зло, което се мъчи да влезе. Е да, ама за същото това нещо, учителя дава гореща вода. Защо казва да вкарваме врагове, когато можем да помогнем на организма? Кофата с гореща вода. Така и които казват, абе да практикуваме йога и учението, ами значи единия крак гореща вода, другия в студена, нали, ама нищо не става така. Добре. Някои по-интелигентни, напреднали, еволюирали, които са натрупали опит в предишни прираждания, избират другия път, този на самоконтрола, на себеовладяването. Благодарение на разумността, на волята и съзнателността, които управляват, съгласуват и контролират всичко в техния живот. Благодарение на светлината, ако предпочитате, те успяват да укротят и опитумят всичко необуздано и анархично в себе си. Ами тук може от друго учение, пак от нас, излязло от богомилите, да покажа. Вие не може да видите отдалече, но ще покажеш ли. Вижте, личността обхваща физическия свят и света на желанието, т.е. астралния свят или света Ецира. Така, след това идва областта на конкретната мисъл, тя е фокус между личността и индивидуалността, която тук се нарича егото и която обхваща божествените светове. Така че отново трите долни свята трябва да се свържат с трите горни свята, за да стане човека съвършен. Това е на космогонията на Розенкройцерите, на Макс Хайндъл. Розенкройцерите са креация на нашето богомилство, на американска почва. Та, когато стане тази връзка, божественото, което живее в човека, започва да се проявява и изразява чрез неподозирани до тогава средства. Истински небесни цветове, форми, лъчи, ухания. Това го четах в някаква картинка. Целият въпрос е в това, че дори когато много добре знаем в какво седят еволюцията и развитието, освобождението и себеовладяването, от време на време се оставяме да бъдем завладени от личността. Много добри хора,
Така, питам, добре, вие как постигате чистотата, вегетарианство, а не, още не сме вегетарианци, да ни насилваме, да ни насилваме, да няма напрежение. Аз разбирам, напрежението е сред домашните, сред приятелите, сред пияниците, да ни насилваме напрежението, нали? И това е въпрос на личен избор. Ама ще загубим приятелите. Може, но ще намерите други приятели на по-високо ниво. Пълно е, казва учителя, около вас с духове, като в консервена кутия сте натикани. Точно тази степен на съзнание, която сме достигнали в момента, е формирана от личността. Все още не сме постигнали свръхсъзнанието, което е степента на съзнание, присъща на индивидуалността. Ако притежаваме това разширено съзнание, характерно за индивидуалността, бихме осъзнали, че животът е едно цяло, че всички сме свързани помежду си, че всички същества представляват единно цяло в този океан на всемирния живот, в който плуват създанията. Тогава ние бихме имали чувства и усещания различни от тези, които обикновено изпитваме – чувства на радост и удивление, усещане за безкрайност. Но тъй, като за сега нашето съзнание е продукт на личността ни и е пуснало корени в трите и тела, то е ограничено, а също и нашите мисли, емоции, чувства, действия, както и съзнанието ни за самите себе си. Такова съзнание е ограничено. То е съзнание на разделението. Ние се чувстваме винаги откъснати от цялото, отделени от другите хора и от природата. Един Имануел Кант е бил най-самотният човек. И е написал Критика на чистия разум, а е постигнал абсолютно самоконтрол. Всеки ден, във всяка минута той извървява един и същ път, отивайки на работа. Работи като часовник, но няма сърце. Е останал сам, самичък. Както и много други гении. Причината за съществуването на молитвата, медитацията и всички практики в една школа на посвещение е да се установи контакт, връзка между нищата и висшата природа, за да може най-после неговото съзнание да се издигне, разшири, да бъде в състояние да възприема истинската реалност. Да предположим, например, че гледате една призма, със съзнанието на личността. Покажи се те. Така. Привели сме от Френски триъгълната призма, която разлага светлината в 7 цвята, е представа за човека със свой интелект, свое сърце и своя воля. Това е триъгълника на учителя вече в тримерно пространство. За да се разпространят 7-те цвята или да засияят 7-те добродетели, човек трябва да работи, да се развие и да хармонизира трите страни на своята призма. Така че схемите, диаграмите не са за плоскост, а те са не напразно, се казва сефири. Сефирата е сфера на български език, сфера на нива на съзнание, на ниво. Гледаме призмата с личността. Тя е тук, един предмет, добре очертани контури, прозрачен тристенен кристал. Светлината, която преминава през нея, се разлага на 7 цвята и това е толкова красиво и великолепно, но вие все пак си оставате на нивото на обикновеното съзнание. Всички умеят да наблюдават по този начин. Ние сме си ние, призмата си е призма. Но
Ако започнете да развивате съзнанието на индивидуалността, няма вече да гледате на призмата като на някакъв предмет от кристал, като на нещо отделно от вас. Тогава вече навлизате вътре в призмата, прониквате в нейната същност. Именно там, отвътре, можете да почувствате и познаете нейното естество. И тогава представите и възприятията, които бихте имали по отношение на нея, ще са от съвсем друг характер. И когато наблюдавате едно растение, ще навлезете вътре в него, ще се слеете с живота, който тече в него, като че ли самите вие сте това растение. Това е медитацията. Чувстваш това, което растението чувства. По този начин ще опознаете неговите качества, лечебни свойства, както и всичките му възможни приложения. Свами Девмурти, за който споменах одеве, 4-годишната му дъщеря е навлизала така в растенията и след нея ходят лекари, студенти, да им казва кое растение за какво трябва да се използва. И те записват и така медицинската наука прави крачки напред. А той казваше нещо, което със ужас и го възприехме и учителя го каза. 4 поколения трябва да вегетарианствате, за да се отървете от зловредните рефлекси на убитите животни. И показваше своя син Бал, който като тигър, така, който каза вече е 5-то поколение, здрав и силен. Същото важи и за което и да е животно. Прониквате в него така, сякаш е самото животно. Но естествено, без да губите съзнанието си на човек. Тогава изпитвате всичко, което животното изпитва. Възпитанието и обучението, което хората по-настоящем получават, не им дават възможност да опознаят всички аспекти на истинския живот. Възприятията им се ограничават до формите, размерите, теглото, разстоянията и времетраянието. Това е все още твърде малко. Трябва да се научат да разширяват съзнанието си и да навлизат в съзнанието на индивидуалността. Там вече няма време, няма пространство. Там усещате, че всички създания, всички същества, дори отдалечени на милиони километри от вас, живеят вътре във вас. Вече няма нито минало, нито бъдеще. Всичко, което е в миналото, всичко, което е в бъдещето, е сега във вашата душа. Мисля, че следващата лекция по кабала, тя трябва да бъде, да говори точно за това. А в древна Индия има термин линга шарира. Тоест, ти виждаш тялото, но трябва да го виждаш в четвъртото измерение. Какво е било? И какво ще бъде? Екстраполация се прави. Това е виждането, истинското виждане, което Лулчев го описва. Един ден в живота на ясновидеца. Тя не е издадена книгата. А, ти е издаде в списанията, да, добре. И Успенски. За едно и също говорят ученията. Нали? Това е... Той го е правил, да. Това е вечното настояще. Всичко, което сте искали да знаете, ще го узнаете на мига. Всички събития и същества, независимо дали от миналото или от бъдещето, ще ги познаете мигновено. Миналото просто е наляво, бъдещето е надясно. Това е координатна система. Това е секунда. Секундата, да.
Ако хората се сблъскват с толкова проблеми в живота, то е защото живеят изключително в личността си. Само малцина полагат усилия да насочат погледа по-нависоко, по-далеч към отвъдното, да гледат през очите на духа, чрез божествената частица, която е в тях, и резултатите са по-различни. Има други чувства и усещания, други разбирания и ги освидетелстват лекарите, като ги напипат. За мен обаче е много трудно да изразя тези идеи. В главата ми всичко е ясно, но не успявам да намеря подходящите думи, защото това са реалности от четвърто, от пето измерение, а трябва и да преодолява и езиковия проблем. И както има същества, живеещи във второто измерение, на които ни е особено трудно да изясним и третото измерение. Французите имат един автор, Нюан Карам, се казва, с една малка книжка, обаче с стотина фигури вътре за четвъртото измерение. Четвъртото измерение, така се нарича. Малка брошурка, около 60 страници, който се интересува, мога да му я дам. Успенски има също малка брошурка, четвъртото измерение, но тя е писана предния век, така доста по-рано. А в новия модел на Вселената, ето на втора глава, той именно разглежда този въпрос и то виждаме на близо 60 страници. Четвъртото измерение. А има книга и където говори за по-нагорни измерения, но който желая може да се занимава и всъщност в края на краищата този Нюан Карам казва нови измерения или нови свойства на съзнанието. Има такъв въпрос. Какво всъщност ние откриваме? Обективни ли са измеренията или те са субективни? Защо там не говори индивидуалност и личност, но пак говори за нише и више. Как точно това има? Кое? Нюан Карам. Няма да го намериш. То е от време, което много да. А няма я на български? Имам я на български, мога да ви я предоставя. Малка брошурка, може да се изкопирате и да я увеличите, по-ясна да стане. Със стария правопис, разбира се. Така. Има същества четвърто, пето измерение, както има и същества във второ измерение. Значи плоскандия. Плоскандия, плоско, само две измерения има. И фигурите, които там, квадрат, триъгълник, окръжност, те живеят в плоскандия. И ние като хора, които сме от трето измерение, ако искаме да им обърнем внимание, какво правим? Примерно, слагаме си, бойдисваме си пръстите и ги слагаме долу. Те какво регистрират техните учени? Пет обекта, неизвестно откъде, едновременно кацнаха, се материализираха в нашата страна, плоскандия. Те не могат да видят, че тези пет обекта имат един център, т.е. ръката, защото не знаят какво е това трето измерение. И тук автора се мъчи да обясни, че и на него му е трудно да обясни четвъртото измерение, което Успенски го дава, че това е времето. Времето. И както и да е, има фигури от куба нагоре, които се разглеждат, но там е трудно да се следи със съзнанието за каквото е. Към куба,
Да, всяко ново измерение е перпендикулярно към другите. Значи, точката е идеалното без измерение. Когато станат две точки, те имат едно измерение помежду си. Когато се спусне още една линия, това е вече плоскост. Когато се сложи перпендикулярна на плоскостта, се получава вече куб или паралелопипед, както искате. Така че всяко ново измерение се получава чрез перпендикуляр към старото. Но четвъртото измерение, къде ще му и перпендикуляра? И Успенски казва времето. Да, четвъртото измерение е, значи куба е в третото измерение. Времето е в четвъртото измерение. Куба може да се разтеле, да се види как изглежда на кръст, като кръст, но е по-трудно куба да се покаже, че всяка страна на куба е основа на другата фигура, на която куба е основа. Геометрично. Но още по-трудно е, когато Успенски се мъчи да го свържи със съзнанието. И дори има западен автор, Морис Метерлинг, който има книга «Животът на пространството». Много интересна, хубава книга. Но който казва, Успенски слага времето като измерение. Той е все едно да броим крушите и конети. Ама трябва да му простим, той е славянин. Вижте едно пренебрегване на западния менталитет към един гений, излязъл от тук и му натривано са после в Англия, както и да е. Но, казва, той е просто необяснимо. И сега, като твърдя, че природата на личността не е божествена, това е само един начин да изразя, защото всичко произлиза от Бога. Ето да предположим, че търсите злато. Имате рудата, от която трябва да го извлечете, макар и различни, златото и рудата си имат скална обвивка, имат един и същ происход, защото цялата материя е от един и същ происход. И ако знаете как, ще можете не само да извлечете златото от рудата, но и да превърнете рудата в злато. Защо не, ако знаете как да го направите? И обратното, златото може да бъде превърнато в материя без никаква стойност. Не е работата й. Всички тези промени се наблюдават в природата. Ако разтопите олово, то ще заблести като сребро, но много бързо след това ще установите, че повърхността му отново се е покрила с тънък сивкав пласт. Отраскайте и отново ще се появи блестящия като сребро метал, който след това отново ще потъмнее. По този начин, в рамките на много кратко време, пред очите ви уловото ще изгуби блясъка си и ще заприлича на пръст. По време на големите църковни празници, по някакъв начин, неизвестен на мене как, отгоре над катедралата, камбанарията блести ярко с цвят на злато. Но това е няколко дни, докато мине празника, след това пак се покрива с патина. Не кръста, кубето. Цялото кубе блести ярко като фар. Особено сутрин. Да. И под лъчите на колите, които минават. В действителност всичко произлиза от Бога, личността също. Но ще кажете, как така Бог, който е толкова различен от материята, е могъл да създаде нещо толкова непроницаемо, безжизнено, тежко? Мога да ви го обясня с един много прост пример. Той е действал точно като паека, който плете паежената си. Паекът ни показва как Бог е създал света. Ще кажете, паека, той толкова ли е учен?
Не знам какви дипломи е успял да получи той, но ако го наблюдавате, ще успеете, ако успеете да разберете това, което прави, ще достигнете до забележителни философски заключения. Наблюдавайте го, докато плете своята паяжина. Това е Вселената. Това е една геометрично и математически безупречна конструкция. Как го прави? И така той най-напред отделя една течност, която се втвърдява и образува много финна, гъвкава, еластична нишка и едва тогава започва да плете паяжината си. От охлювите също съм научил някои неща. Веднъж, срещайки един охлюв, му зададох следния въпрос. Слушай, скъпи мои охлюви, има хора, които ви събират да ви ядат, но аз идвам при теб да се уча. Разкажи ми, защо носиш тази къща на гърба си? По-икономично е, казва той. Особено е икономично при развода на два охлюва, защото няма начин съдията да отсъжда кой апартамент на кого да бъде. Секс ходи с апартамент. Не може да стане. А не се ли изморяваш така? Свикнал съм. А защо си придобил този навик? О, казва той. Аз се отнасям с подозрение към другите. Страхувам се от тях. Нямам доверие на никого. Ако оставя къщата си някъде, някой ще се промъкне в нея. И тъй като не мога да се бия, нямам средства за защита, нежен и деликатен съм, не обичам стълкновенията, предпочитам през цялото време да нося къщата на гърба си. Така съм си спокоен. О, казах аз, това е цяла една философия. Но кажи ми, как построяваш своята къща? С слюнката си. Отделям една течност и този секрет се втвърдява от досека си с въздуха. Ето така съм построил малката си къщичка. Виждате какви разговори съм водил с охлювите. И от тях можах да разбера как Бог е създал света, излъчвайки от себе си много финна материя, която след това се втвърдява. Кой принцип използва брат Михаил, за да прави тези изследвания и заключения? Кой принцип? Седем принципа е дал Хермес. Принципа на подобието. Той намира това, което е общо за различните светове и така, като знае принципа на единия, значи и другия по подобен начин го прави. Ще кажете, ама това са приказки от хляда и на нощ. Може би, но един прекрасен ден най-учени и ерудирани хора ще дават мило и драго да чуят подобни небивалици. Наглед животното и черупката му са различни неща, но в действителност те са една и съща материя. Понеже с това, което отделя от себе си, животното построява цялата своята къща. Добре ще се очудите, ако ви кажа, че същото се отнася и за индивидуалността и личността. Да се дойдем на въпроса. Личността е непрозрачна, тежка, твърда като черупката, докато индивидуалността е лека, подвижна, пълна с живот. Те са различни, и въпреки това, произходът им е един и същ. Азът, т.е. индивидуалността, си е построил едно возило, едно транспортно средство, личността, точно както охлювът е изработил своята черупка, отделяйки от себе си субстанция, която се е сгъстила. Ние също носим нашето физическо тяло, както охлювът носи своята черупка. Това е нашата къща, в която сме се настанили. Сериозният проблем обаче е, че хората биват учени да се идентифицират със своята твърда обвивка, а не с могъщия фактор, който е създал – духът, индивидуалността. Ето защо човек е слаб, ограничен, безпомощен, заблуден.
Тялото това не е човекът, а само неговата кола, неговия кон, неговия инструмент, неговата къща. Човекът това е всемогъщие, безпределен и всезнаещ дух. И когато човекът се отъждествява със своя дух, той става наистина силен, просветен, безсмъртен, божествен. И така, знайте, че вие всички, вие сте богове. Богове в проекция, в развитие. Да, така пише там в храма, в Делфи. Боговете, безсмъртните богове, някога са били смъртни хора. Смъртните хора някога ще станат безсмъртни богове. Ето това е еволюцията. Вие сте богове, живеете в една много възвишена сфера, където няма ограничения, тъмнина, страдания, тъга, обезсърчение. Живеете в изобилие и пълнота. Но все още не може да направите така, че този живот, който живеете там горе, да слезе тука, да го почувствате и разберете, нито можете да го проявите, защото личността не ви позволява това. Тя е тесногръда, непроницаема, трудно приспособяваща се и трудно управляема. Също като едно радио, което не успява да улови някои станции. Вълните, които космичната разумност излъчва горе, в най-възвишените сфери са толкова бързи, толкова къси, а материята на личността е толкова плътна и тежка, че не успява да завибрира в съзвучие с божествените послания. Може ли да им се каже да мълчат? Ало, извинявайте, ма лекцията ми продължава. Не говорете там. Защото се записвате и вие. Така те се плъзгат, преминават покрай нея, без да остават следи горните послания. И човек няма никаква идея за това, което е на път в действителност да изживее в най-възвишените сфери на своето същество. Естествено, съществуват средства, с които може да се промени това положение. Ако решите да прилагате правилата на чистия живот, чистия живот, Галя, къде е чистотата, къде се... Да, чистия живот, що тук се повтаря тази? Не знам, но се чувствам. Чистия живот, така де? Добре. Друго исках да покажа. Чистия живот къде е? В Йесот. Чистия живот. Ако най-сетне пожелаете отново да станете синове Божии. Синове Божии е в ход. Вашето сърце ще стане по-щедро и великодушно. Умът ви ще се проясни и волята ви ще укрепне. Така личността се превръща в инструмент, способен да дава все по-добър и по-добър израз на възвишения живот на индивидуалността, чак до деня, в който те двете ще се слеят и ще станат едно цяло. Така повече няма да има личност, личността и индивидуалността ще станат едно единствено съвършено същество. В неделната беседа се постави този въпрос, нали, и се каза, нали, тогава трябва да се измъкнем от този триъгълник, за който Галя показва винаги на всяка лекция, в който се намира личността, и оттам трябва да мини в Сефирата Тиферет, Биоти, Прелес, където е номер 6, значи от 9 в 6 трябва да премине. И тогава се каза, че има три пътя за това.
Значи, единият път беше от Йесот към Тиферет, другия път беше от 8 към 6, от Хот към Тиферет, и третия път от 7 Нецах към Тиферет. И нарочно съм извадил тази схема, защото какво ни очаква на тези пътища? Казано е, че не може по интелектуален път да се получи духовност, да се мине в духовния свят. Какво има? Ето, брат Михаил е писал какво има там. Ето, в ход какво има? Там е книгата, там е знанието. Но това знание не може, то може да ни даде информация, но не може да ни направи духовни. Затова, защото от ход към Тиферет е дявола. Какво ще направи дявола? Той ще ни излъжи. Той ще ни убеди, че ние сме на прав път и той ще ни помогне. Другия път от Нецах към Тиферет, там е смъртта. И картите, нарочно, защото тук не се виждат ясно, трите пъти към Тиферет. Ето го в ляво дявола. Какво прави той? Той е впримчил с едни вериги, мъжът и жената, вързал ги е за тази черна колона и вкарва им своите страсти. Те получават ушенца като него, както са на нощните клубове, нали, дамичките. И всъщност така, да, той им прави магия, за което се говореше. Само, че в другите карти дявола пентаграма ме е обърнат надолу. Но не бива да се гледа такъв пентаграм. Казва... И тук е обърнат надолу. Самата му глава е пентаграм. Главата му е пентаграма, но отгоре е нарисуван голям пентаграм, да. Че като му се сложи този пентаграм отгоре, нали, да се поправи. Дявола да се поправи, нали? Вече да стане добър. Така. Да служи на доброто. Да служи на доброто. Та, това е ясно. И тук се вижда, че средната колона, там има един ангел. На другите карти се вижда зад гърба му слънцето как изгрява. Този ангел има две делви, едната златна и другата сребърна. Говорим за 26-тия път, който се постави на неделната беседа. И защо не може да се върви по него, понеже Маргарита пита, защо пък да не може, нали? Та, златна и сребърна. И от златната една течност отива в сребърната и от сребърната течност отива към златната. Тоест, едното е пътя от Тиферет надолу, виждате тази светлина нагоре, над ангела, а другата е обратно, от Тиферет и кабала дава инструменти. Инструмента е стрела. Стрелата се поставя между Хот и Нецах, двата края, опъва се струната и струната се поставя между двата края и се дръпва надолу до Йесот и когато се пусне, тя трябва да пробие, ето се биле показа там, тя трябва да пробие по този 25-ти път и да стигне до Тиферет. Или това е упражнението Мога. Това е упражнението Мога. Та това е пътя средния. Левия и десния са под властта на клифите, които смучат
енергията на човека. Не винаги, зависи ако отиваш в краищата. Да, добре. Значи, малко. Малко. Главите им се виждат тук, отрязаните. Да, десният път е на окултиста, левия път е на магьосника, а средният път е на мистика. Окултиста и магьосника са закъсали, се вижда по тези карти. Нали? И буквата са меко, като опора, надеждата, вярата и любовта. Значи, да, така. Значи, тук ще минем на друга тема. Зато и... Да, докато чакате този момент, ще имате от време на време откровения, интуитивни предчувствия, подобно на мълния, която блясва и ви заслепява. Но това не продължава дълго и облаците отново се спускат. Известно време след това, докато четете някаква книга, съзерцавате някой пейзаж, молите се или медитирате, отново усещате, че сте на път да изживеете нещо велико. Но отново този миг не ще трае дълго. Това е животът на човека, непрестанно редуване на светлина и тъмнина, до деня, в който той най-сетне става израз на Божественото и това ще бъде новия живот, цялостното възраждане и обновление. Не може да е истина. Аз не му вярвам, някой ще каже. Те ще продължат да живеят живота на личността. Добре. Нека да правят каквото искат. Един ден ще разберат къде е била истината, но колко време ще бъде изгубено. За предпочитание да повярват веднага. Вярвайте, упражнявайте се, правете усилия да владеете себе си и вървете напред. Това не означава, че изведнъж ще станете богоподобни. Не, ще падате, ще ставате. Ще падате и отново ще се изправите, ще се обесърчавате и отново ще събирате смелост, докато най-накрая божественото надличностното съзнание на индивидуалността ще се настани във вас, ще заеме мястото си и ще стане устойчиво. Отново се връщаме към Успенски, който показва как трябва да се действа, като тук ще съкратя тази половин страничка, за да видим и това. Казахме в предната лекция, четирите състояния на съзнанията. Сън. Буден сън. Уж съм буден. Нали? Буден съм, ама сънувам, че съм буден. Това са едно и две. Човек живее винаги в едно и в две. Третата степен е самосъзнание. Четвъртата е обективно съзнание. Хората живеят в сън и при това не знаят, че са спящи. Християнството изисква събуждане, но не казва как да се събудим. Става въпрос за методи. Само когато човек разбере, че е заспал, може да поиска да почне дълга борба със съня. Една от книгите за Гюрджиев се нарича «Борбата със съня». Цяла книга. Самосъзнанието. Когато се постигне, човек е обективен по отношение на себе си. Но точно както тук каза Успенски, тук каза Михаил, това са само проблясъци. В сън може да имаме проблясъци на относителното съзнание. Уж сме будни. В относително съзнание можем да имаме проблясъци на самосъзнание. Но само при пълно развито самосъзнание можем да имаме проблясъци на обективно съзнание, за което нищо не се казва. Човека вече става безсмъртен, да? Ако желаем да имаме не само проблясъци, а продължително самосъзнание, трябва да знаем, че те не идват така сами, а е нужна воля и самоконтрол.
Самосъзнание и воля са аспекти на едно и също нещо. Човек е убеден, че притежава самосъзнание, но първа пречка за развитието на самосъзнанието е самолъжата. Да разбере, че работи като робот, че е предсказуем, а това най-близките хора го видят, защото знаят какво ще прави, какво ще говори. Докато не се убеди, че няма самосъзнание, нито свързаните с него единение на азовете, многото клетки, всяка си има свое отделно съзнание, това са азовете, или индивидуалност, постояние на аз и воля. Значи да трае във времето неговото мнение, човек няма да започне тежката борба с съня. Методи. Хората с относително съзнание не могат да открият сами методите за развитие на единение или индивидуалност, постояние на аз и воля. Тези методи се изучават в специални школи. Те не могат да се пишат, методите, защото са индивидуални. Затова хората, които желаят да я еволюират, се нуждаят от школа. Първо, обаче, те трябва да разберат своята природа, своите лимити. Това е самопознанието. Това е един курс. Второ, да потърсят помощ, която дава именно школата. Ако първото не е изпълнено, т.е. не се познават, те не могат да намерят еволюционна школа. И дори и да я намерят, няма да имат еволюционна полза. Те навлизат със своя си менталитет. Те не идват да го променят. Учителя казва, не сте дошли в школата да показвате какво знаете, а да се променяте. Да, дори и да намерят школата, няма да имат полза. Може да кандидатстват, има такива случаи горе, още на следващата година за ръководители направо, от партия Атака направо за ръководители на Бялото братство. Школите съществуват само за онези, които знаят, че се нуждаят от тях и искат да се променят. Без школа не може да има еволюция. Та, това е то, което говори Успенски. Аз съм само записал той, онуй. Ключа ми е сложила Галя за така. Продължавайте да вървите към високия идеал и след известно време ще видите, че нещата се променят от само себе си, силите се възстановяват, вие се презареждате и лошите дни са забравени. Дори и в това, че ние изучаваме тук с обсъждане беседите на брат Михаил или на учителя и после искаме да вникнем в тяхното съдържание и когато после се свържем с брати и сестри, които не го правят това нещо, се вижда, че познанието ни е много различно и почваме да спорим. Но книгата на мъдростта казва, такива хора, които не знаят, че не знаят, избягвайки. Ами това беше от мен. Да, говори за отекчението, за съмнението. Това са периоди, които всеки ги минава, но когато започнат да идват резултатите, ефектите, човек няма нужда от доказателства, само проблема му е как да ги обясни на другите, които казват, нещо му стана. Благодаря за вниманието. Да, изненадата ми харесваше, я ползвам и на други лекции.